Панорама Плевенска епопея по случай празника на града гостува необичайна фотографска изложба под мотото «Аз съм българка». Нейн автор е Радослав Първанов, който смята, че в този проект напълно е реализирал първоначалната си идея да създаде един образ на родината от три елемента. Красива млада българка в богата народна носия на фона на кътче с културно и историческо значение от страната ни. Какво е различно в сюжетите, разказва Емилия Зорнишка, директор на Военно-историческите музеи в Плевен. Сюжетите са по-различни от традиционното представяне на паметниците на културата, на културното ни наследство, на природните забележителности на България. Тук автора се старае да покаже събирателния образ на българката, на България, с природните забележителности и духа, българския дух. Фотоизложбата съдържа 28 табла. Заснети са 30 сюжета от места с исторически и културни паметници. Над 600 кадра са направени в Плевен, информират от панорамата. Заснети са всички знакови места. Панорамата, къща музей Цар Освободител, паракли Свети Георги Победоносец, които са представени чрез образ и носия от плевенчанката Росица Денчева. Тя не е професионален модел, както и всички останали българки, информират организаторите. Това са млади българки от неговото поколение, т.е. млади хора, които в тази изложба представят и българската духовност. Това са хората, това са бъдещи майки, които ще възпитат децата си в традиционната българска култура. Изложбата «Аз съм българка» е показана в Народното събрание, Националната библиотека Кирил и Методий, всички областни градове страната, както и в Милано, Италия. В Плевен тя ще гостува до 10 юни, информират организаторите.